Един възторжен кораб рязко вряза брадата си в спокойното море и своя път се сдири от беляза. Морето не поиска да го спре, а само сбръчи се от болка сива. Изохка тихо, като че дайре търкулна се в огнена коприва. От кораба остана само пяна и раната в морските гърди. Една вълна немирна, разлюляна, затворя и меките води плюплюкнаха в устните на плажа, изхвърляйки и миди, и звезди за палавия кораб да разкажат. Море, море, когато той със сила разтепите, нали те заболя? Видях как твоята гръд се беше свила и тази болка как преодоля. А можеше със силните си пръси да щупиш мачете като крила, да блъцаш всичко в дълбините гъсти. Аз знам, море, ти винаги прощаваш. Обидите потапяш в хладна сол и болките червени изтърпяваш. Заравяш следите им в пясък гол. Сега разбирам твоето господство и сила и лилава красота. Дължат се те на твоето благородство.